Пандемията COVID-19 ще увеличи значително безработицата в световен мащаб и ще намали сериозно доходите, обявиха от Организацията на Обединените нации. В ново проучване Международната организация на труда пък предупреди, че икономическата криза ще има, цитирам, дълготрайни последици върху пазара на труда. На фона на тези песимистични прогнози, Българската стопанска камара стартира на сайта си Е-борса за взаимопомощ. Фирми се договарят помежду си за обмяна на стоки и услуги или наемат служители. На този етап има търсене на защитни маски и касиери. Сега с още подробности Елияна Димитрова вече е в студиото ни. Здравей! Здравейте! Според проучването на Международната организация на труда, светът трябва да се подготви за значително увеличение на безработицата и недостатъчна заетост. Представяйки различни сценарии, в зависимост от това колко бързо реагират правителствата, е установено, че в най-добрия случай 5 милиона души ще останат без работа. Според най-песимистичния вариант обаче, застрашени от безработица са 24,7 милиона души по света. За сравнение, глобалната финансова криза от 2008-2009 година остави без работа около 22 милиона души. И още, броят на работещите бедни ще се увеличи значително с нови между 8,8 и 35 милиона души. Международната организация на труда призова за спешни мерки за защита на работниците у нас. Българската стопанска камара започна инициатива за взаимопомощ, която е свързана и с наемане на работници. Вижте. Какво представлява Е-борсата за взаимопомощ? Това е платформа, на която фирми могат да публикуват обяви за търсене или предлагане на стоки и услуги, или за наемане на служители, които по време на извънредното положение могат да загубят работното си място. До момента имаме 25 обяви. Не знам как ще вървят публикациите от тук нататък. Всичко това зависи от актуалната икономическа обстановка и от продължителността на мерките, които се прилагат. Но до тук има две обяви за предлагат фирми, които предлагат, например, маски, което е една дефицитна стока. В платформата търсенето и предлагането се срещат дистанционно. Фирма от Русе предлага изработка на 10 000 маски за многократна употреба. В същото време компания от Варна търси да закупи лични предпазни средства. Има и други обяви. Счетоводна фирма предлага безприсъствено счетоводно обслужване. Друга фирма – доставка на храна до дома и офиса. Трета – транспорт на хора и стоки. Или пък бензиностанция в София търси да назначи касиери. Търсят се такива и за магазини в столицата. За сега обаче обявите за работници са едва две. Предлагат се още системи за пречистване на въздуха, лабораторни стерилизатори и дори свежи обелени картофи. Под всяка обява може да има бутон свържи се, т.е. всеки, който проявява интерес към обявата, се свързва директно с този, който я е публикувал, и оттам нататък договарят условия. Минимизираме щетите. Бизнеса да помогне сам на себе си, да прояви своята солидарност. За да няма фалшиви обяви и спам, администраторите на Българската стопанска камара одобряват всяка обява, като преди това правят проверка на регистрирания. Освен това, независимо, че целта е запазването на работни места, фирмите трябва да знаят, че е необходимо съгласието на работниците преди да се предоставят техните данни на други работодатели.